Вие сте с Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Следващия ни гост е Христо Борисов, съосновател и изпълнителен директор на PayHawk. Здравейте! Здравейте! Вчера излезе новината, че компанията е привлякла 112 милиона долара или малко на 190 милиона лева финансиране. Разкажете повече. Първо за това, как се привлича подобен тип финансиране в подобен размер? Ваша ли инициативата? Използвате ли посредници при този процес за привличане на големи инвеститори? Не, изцяло се прави всичко вътрешно. Изцяло ние си водим преговорите с инвеститори, разговори, нямаме банки-посредници или който иде, реално цялата сделка я движиме ние. Начин по който се привлича, разбира се, когато имаш една компания, която расте бързо и когато ти си в един много огромен пазар, има така доста заинтересовани инвеститори, които искат да се свържат и да говорят с тебе. Това е нещо, което след като ние затворихме нашия серия А рунд април месец от 32 милиона лева, така получихме доста запитвания от инвеститори, но се опитахме да се фокусираме върху растежа основно. И започнахме да водим отново разговори с тях октомври месец, като идеята всъщност ни беше ние да привлечем капитал следващата година. Но понеже имаше така много силен интерес, решихме да влезем в разговори по-задълбочени с част от фондовете и така решихме, че по-скоро ще е по-добра стратегия по-рано да вземем още по-голямо финансиране и наистина да сме още по-агресивни в момента на пазара, тъй като вече имаме вълш продукт на пазара, доста по-напред сме от конкурентите, които също имат така доста капитал и е удобен момент за нас да сме по-агресивни. И вие казахте, че първоначалната стратегия е била до година да наберете капитал. Сега е трябвало, изглежда, да промените тази стратегия и да промените и плановете си. При положение, че толкова пари, нали, да успяхте да привличате, какво точно ще правите с тях? Ами това, което ние всъщност направихме като анализ от началото на месеца е, че осъзнахме срещу парите, които се бориме на пазара и конкурентите, които са основно от Америка, Англия, Франция, Дания и така нататък, решихме, че може би нашата стратегия за да запазим това предимство на продукта, което имаме, всъщност да сме агресивни. И това, което направихме от началото на месеца, направихме нов бизнес модел, направихме нов бизнес план, да видим всъщност, ако ние вкараме такива капитали, как ще може да ускориме бизнеса, кои са предимствата за нас, кои са недостатъците и решихме, че всъщност добре се получава математиката и излизат числата, така че решихме да направим тази инвестиция. Как ще изглежда този нов бизнес модел? Ами по-скоро бизнес модела като продукт е същия. Разбираше, ще разшириме портфолиото ни с кредитни карти, което така или иначе ни беше в плана, но това, което ще направим е, ще сме много по-агресивни в пазари, в които не планирахме да влизаме толкова бързо. Ще отворим нов офис в Амстердам, около 20 човека, нов офис в Париж, около 20 човека, основно отдел продажби. Планираме да отворим юни месец в Нью Йорк офис. И вече към края на годината планираме Австралия и Сингапур. Като реално това, което се случва е, че ще имаме много повече капитал да инвестираме в реклама, привличане на талант, ще може също в България да разширим екипа си, където всъщност България е нашия, така да се каже, headquarters. Ще успеем да привлечем още около някъде 60 инженера, които да ни помогнат да растем и да разработваме нови продукти. Разширяване на портфолиото от кредитни карти. Mm-hmm. Дайте повече подробности. Да, всъщност начинът, по който ние в момента оперираме и това, което е PayHawk в момента, е ние позволяваме на бизнесите да управляват техните плащания с дебитни карти, разплащателни сметки, плащания на преводи и така нататък. Това, което ние в момента нямаме е кредит. Кредитен модел. Това е нещо, което в момента работим с банки-партньори, които имат лицензите да оперират като кредитни институции, за да може ние да предоставим кредитни инструменти на нашите клиенти, т.е. те да могат да харчат, да кажем, до 200-300 хиляди евро на месец през кредит, през нас, за да може всъщност да имат по-ефективен инструмент за заплащания. Има ли как това да го направите самостоятелно, без партньорство с банки? Самото финансиране идва директно от нас в началото. Винаги, когато говорим за нов кредитен модел, ти трябва да направиш модел в началото сам и да докажеш, че този модел е печеливш, преди ти да отидеш и да привлечеш капитал, който е свързан с, така се каже, рисков капитал, който е специално за кредит.
Някои пазари, като Германия, Франция, Италия, Австрия, изискват ти, когато даваш кредит на бизнес, да си регулирана институция. Също нещо и в България. Така че нашия модел е, че ние работиме там, където се налага да има, нали, лицензирани институции. Работиме с банки, които всъщност са просто нали, посредници, през които ние минаваме, за да може да всичко да е, нали, спрямо законите на всяка една държава. Но от друга страна, целият софтуер, целият продукт, целият разговор на клиента и това, което той получава, идва изцяло от нас. Т.е. той не се занимава изобщо с комуникация, с която иде в банка отзад. Цялата услуга минава през Payhook. Кредитите, които ще давате, какъв тип ще са, нали, от тези насочени към бизнес? Всъщност, тип оборотни, да, или инвестиционни? Не, оборотни, иначе всъщност то се нарича така наречената charge карта, т.е. ние ще им даваме до 30 дена те да харчат пари, които да идват директно от нас, и след това на първия ден от следващия месец те имат определен срок, в който те трябва да си върнат, възстановят сумата, за да могат да продължат да харчат от нея. Т.е. представи си нещо подобно на овердрафт. Това е модел, по който ще работи, като в началото таргетираме все големи компании, обикновено компании, които имат 50 милиона евро оборот на годишна база. В момента, примерно, да кажем, Luxembourg Airlines са ни клиент. Те са един от първите клиенти, които имат така голямо желание да използва продукта ни с кредитен модел, тъй като е доста по-ефикасно за тях. Вашите конкуренти правят ли го това? Предлагат ли вече кредитен продукт? Не. Вижте ги изпреварите. Да, това е всъщност целта. Ние да сме много по-агресивни, не само с отдел продажби, маркетиране и реклама на продукта ни, но също така и с иновации и нови продукти. Оценени сте след този кръг на финансиране на близо 570 милиона долара. Да, точно така. Това е оценката. С темповете на развитие, които правите, кога се очаква да минете 1 милиард? Ами, най-вероятно, чисто като оценка, ще го минеме в близкото бъдеще, предполагам следващите 6 до 12 месеца. Най-вероятно следващия рунд, който планираме да направим, ще е може би края на следващата година или, нали, началото на 2023. Разбира се, всичко зависи от динамиката на пазара. Ние оперираме в много конкурентен пазар, който е огромен, и вече динамиката определя нашите решения. И ние като една стартираща компания вече на 3 години се опитваме, сме доста гъвкави и да планираме следващите си ходове буквално на месечна база. Прогнозите ви за приходите през тази година какви са? То има един месец до края, предполагам, че вече има яснота. Ами, те не са публична информация. За момента мога да кажа, че растеме месец за месец 30%. Месец за месец. Да, т.е. целият бизнес расте с 30% на месечна база. Благодаря ви и успех. Благодаря. Христо Борисов, съосновател и изпълнителен директор на Payhook.